Здравейте на всички! В днешното видео искам да ви покажа моя плетен летен гардероб. Защо показвам това? Защото нещо не ми върви. Последната една седмица непрекъснато разплитам. 2 реда, 3 реда, виждам грешка, разплитам. Продължавам. 2 реда, 3 реда, пак виждам грешка, накрая се отказах. Явно имам нужда от почивка. Затова днес ще ви покажа през последните 2-3 лета какво съм си изплела за мен. Това потниче е последното, което си направих. Преждата е Drops шафран. Цвят малина. Много е хубава преждичката. Те всичките всъщност летни прежди, с които работя, са... Тази е малко по-плътна, но пък не чак толкова. Чудесна е за лятото. Така. Това е Alize Forever. Преждата е Alize Forever. Значи блузката е плетена на една кука, отгоре надолу. Оказа се, че преждата е много хубава. За лятото е уникално. И реших с друга прежда, но същото моделче, защото и моделчето е много сполучливо, да си направя едно костюмче. Така. Това е Alize Diva. Жилетката е плетена от квадратчета, всяко квадратче плетем по-отделно, след това съединяваме с малко ръкавче така. Не точно лятна, но пролетно лятна, може и през есента рано сутрин, когато е по-хладничко. Дължината си определяме сами, ширината също. Много добре. Към нея ето я същата блузка, в смисъл същото моделче, но това вече е Alize Diva. Така. И една пула. Така изглежда тясничка, значи тук съм сложила еластик, но самата пола на мен ми става, добре ми става, преждата е еластична. Много добре стои, изпъва се по тялото, чудесно. И тук има още една жилетка, която е от Alize Angora Gold. Сега не знам тук камерата как ще го придаде. Ажур. Ажур ягодки. Ето, мисля, че се вижда добре. Ето, това е жилетчицата. Трябва да ви кажа, че е тъничко. Ето, тук виждате как прозира. Но пък много топли. Сутрините, когато е по-хладно, много добре с нея. Преди да сложим по-дебели дрежки, може с тениска или някакво потниче и това отгоре чудесна е. Тук в ръкавчето също има едно мотивче. И така, приятели, това е, което имам изплетено за лятото. За съжаление, и следващата седмица вероятно няма да има нещо готово и довършено, защото ръката и тук в рамото започна да боли. Трябва да й дам почивка, но това ли още просто няма да може и още по-натам да плета. Аз си плета бавничко, знаете, не бързам за никъде. Натоварването си е натоварване. Понякога има нужда малко по-дълъг период почивка. И така, ако има интерес някой да пише в коментарите, мога да покажа моделчето, как се плете, точна схема, в смисъл колко бринки и как и така нататък, всеки трябва да си определи според размера. Защото аз си плета за себе си и да, с едно парченце с мостричка си определям горе-долу. И Forever е еластична, и Alize Diva е еластична, така че да, тя трябва да има и малко свобода на тялото. Самата блузка не е нужно да се прави по-тясна.
но ако има интерес, ще покажа. Имам въпроси, т.е. получих въпроси, което е много добре. Как успявам да изплета за кратко време? Не успявам за кратко време. Една такава блузка, примерно, на мен ми отнема месец, защото, пак казвам, аз не бързам за никъде. Аз плета за удоволствие. Не продавам, не плета за себе си и на близки, разбира се, но те знаят, когато се получи тогава. Друго нищо интересно при мен. На работа вкъщи, лято е, да, отпуската ще бъде в началото на септември, морето ще бъде тогава. За сега еднообразно ежедневие. Нищо интересно. Така, до следващото видео.